Продължаваме с още реакции тук в студиото на тази сутрин. Радомир Чолаков, председател на инициативния комитет за издигане на кандидатурите на двойката Герджиков, Митева за президент и вицепрезидент. Добро утро. Добре дошли. Защо не победи вашия кандидат, господин Чолаков? Въпросът може би е колко победи президента Радев. Защото при тази ниска избирателна активност на мен ми се струва, че ние сме изправени пред сериозен политически проблем в бъдеще. След 7 месеца служебно правителство, нескончаеми атаки срещу членовете, симпатизантите на ГЕРБ, демотивация на огромна част от хората изобщо да гласуват, виждате, че ние сме изправени пред една абсолютно разбита политическа система в момента. И това също е много голям проблем. А разликата се увеличи? Да, да. Разликата се увеличи, разликата е голяма. 1,5 милиона са гласували за господин Радев, 700 хиляди са гласували за Анастас Герджиков и Невяна Митева, 4 милиона изобщо не са гласували. Това е резултат. Ние сме изправени пред една, пак да кажа, разбита политическа система и така отговорността на господин Радев да я възстановява, отговорността на новата политическа сила, която влезе в парламента, е огромна. Стискаме им палци и им желаем успех. Защото това е важно за България. Приемате ли обаче упреците, че прекалено късно е била издигната кандидатурата на професор Герджиков, който е страничен на политическия процес в България, човек от академичната сфера? Да, разбира се, кандидатурата беше издигната късно. Чия грешка е това? Не, не бих казал, че е грешка. Бойко Борисов казваше, че ще представят кандидата подкрепен от ГЕРБ в последния ден, за да няма атаки към кандидата и правеше не, не, значи Балтов. Вижте, инициативният комитет издигна професор Герджиков в момента, в който професор Герджиков обяви, че е готов да бъде издигнат от инициативния комитет. Така че това е общо решение негово и на излъчения от него инициативен комитет. Наистина беше късно, но здраве да е. Ако имахме още един месец, може би резултатът щеше да бъде по-добър. За съжаление беше така. Но, вижте, искам да кажа задължително, че ние се гордеем с тази кандидатура. Ние всъщност показахме другата възможност. Ние показахме като инициативен комитет алтернативата на президент на България. Българите предпочетаха статуквото, това, което имаха, живот и здраве, рано или късно, аз съм сигурен, че човек с профила на професор Герджиков или самия професор Герджиков ще бъде държавен глава. Попречи ли му това, че по време на цялата кампания обаче той се опитваше да се дистанцира от ГЕРБ? Според мен по-скоро опонентите му се опитваха да го пришият към ГЕРБ и както самия той каза, в някакъв момент той беше видимо така, как да кажа, огорчен от това, че бива идентифициран с някакви неща, с които той няма нищо общо или някакви обвинения, на които той няма как да отговаря. Тоест, разговора не беше воден за качествата на професор Герджиков, а беше воден върху някакви други теми. Подкрепата обаче за него страна на ГЕРБ беше заявена. Вие също абсолютно, сте част от партия ГЕРБ, бяхте депутат в предходните народни събрания. Да. И както виждате, тази подкрепа беше реализирана. Вижте, партия ГЕРБ наистина подкрепи кандидат, който беше достоен. Той е достоен кандидат. Ще продължите ли да работите с човека, който Бойко Борисов определи като умен, красив, образован, спокоен и нормален? Това са думи на Бойко Борисов по отношение на Анастас Герджиков. Да. Професор Герджиков, ако не се лъжа, снощи каза, че няма да участва в политиката по този начин, буквалния. Той каза, аз ви уверявам, че ще намерим начин да продължим. Да, това е точният му но цитат. Но той ще намери начин да продължи, защото според мен той каза важни неща в кампанията, които не бяха чути и той трябва да продължи да ги казва, защото професор Герджиков има какво да каже и то е важно и е хубаво да бъде чуто. С ГЕРБ ли ще продължи тогава? Не. Вижте, ректора на Софийския университет има достатъчно възможности да заема публични позиции и на мен ми се струва, че професор Герджиков в тази си функция ще продължи да бъде активен участник в, да кажем, обществения дебат. И така, да приемем една хипотеза, че първия мандат, който скоро ще бъде връчен, виждаме така опитите за договорки от страна на партиите и преговорите, които текат, но той не успее, не бъде плодотворен и стигне втория мандат до вас. Вие сте втора политическа сила. Имате ли вече готово име и може ли професор Анастас Герджиков пък да бъде вашия премиер? Не съм чувал да е обсъждана изобщо такава хипотеза. Надяваме се първия мандат да бъде реализиран, защото след като толкова упорито беше искана и след като с толкова усилия
да не кажа с насилие, беше издействан този резултат на парламентарните и на президентските избори, добре е хората, които получиха отговорността, да могат и да я реализират. Моята майка, знаете ли, един път ми каза, абе след като тези хора толкова неистово искат властта, да вземем най-накрая да им я дадем. И според мен българите това, което направиха, значи 4 милиона, пак да кажа, не участваха в изборите, което е много, много, много значително. Останалите, според мен, просто тези, които гласуваха и на последните избори, и на президентските избори, казаха, хайде, вземете я, носете отговорността и да видим какво ще направите. Това е резултатът, според мен. Последните 10 години властта беше в ГЕРБ. В този смисъл, вие чувствате ли вина за тази умора и за тази апатия в българския избирател? Аз няколко пъти съм казвал, че ГЕРБ остави на България повече, отколкото беше заварил. И за едно правителство най-важното е какво ще остави в страната си. А България от 2009 година до 2021 видимо е променена. И наистина е оставено повече, отколкото беше заварено тогава. Въпросът е, че сега отговорността премина в други хора, които много я искаха. Нека те да оставят повече от това, което са заварили. Но пак виждаме, че България оглавява не до там така престижни класации за корупция. Виждаме какво се случва и с COVID-пандемията, която и редовния кабинет, който ГЕРБ оглавяваше, също не успя да овладее. България се намира в поредица от кризи и всички го знаем това нещо. Всички знаем, че известно време вината ще бъде хвърлена върху предишното правителство. Така се прави. Ние не сме виновни, виновни са нашите предшественици, но има едно правило в политиката и в управлението, че грешките на старите управляващи завършват в момента, в който те слязат от управлението. Грешките на ГЕРБ, обръщам ви внимание, ако имало такива грешки, а то е имало сигурно, завършиха на 4 април. Вижте, на 4 април свършиха грешките на ГЕРБ. И от 4 април насам имаме грешки, евентуално на служебното правителство. Така че, още известно време, сигурно ще върви тази мантра, че са виновни предишните управляващи, но според мен тя се изчерпва. Отговорността, вижте, много ясно премина върху новия политически проект и върху президента Радев. Сам заговорихте за грешки, неминуемо. Сигурна съм, че сте правили анализи многократно. Къде сбъркахте вие? Сигурно е много дълъг този анализ. И със сигурност в едно 12-годишно управление няма как да не е имало пропуски. Най-важните моменти тогава? Не мога. Вижте, аз съм влязъл в политиката все пак на 4 април. И съм влязъл с съзнанието, че наистина партия ГЕРБ е направила много за България и тя строеше България. Значи тя участвала в строителството и организирала строителство на това, което е новата България, в която ние живеем. Може би е било възможно да стане и по-добре. Винаги може по-добре. Пак казвам, отговорността в момента премина върху новия проект и върху президента Радев. Нека те да покажат как може да стане по-добре. Екатерина Захариева вчера, след повестяването на резултатите, обяви в телевизионно интервю, че ГЕРБ е във възход. И ви питам, тези 600 000 гласа ли са максималните възможности на партията в момента? Ами те с нощи станаха 700 000, ако не се лъжа. Това за президентските. Аз говоря за парламентарните. Еми, защото го свързвате с ГЕРБ, да приемеме, нали, че в крайна сметка тези гласове са и някакво доверие за политическа партия. Сега, вие го направихте. Това ли е тавана? Знаете ли, ще ми позволите ли да кажа нещо друго? Аз ще отговоря на вашия въпрос, но искам да отговоря по друг начин. Пред президента Радев в момента има три много големи предизвикателства, за да разберем ние дали той може да бъде ефективен президент на България. И ги казвам в обратна последователност. Едното предизвикателство е да видим как ще оправи отношенията с Турция, Украина и с Европейския съюз. Правилно ли чух, впрочем, че одеве беше казано, че той ще ходи в Крим? Има покана. Покана. Да. Значи някой си играе с огъня. Той има покана към него. Да, защото чух от председателя на неговия инициативен комитет, че може и да я приеме. Аз съм сигурен, че... Кажете, защо според вас ще водим този разговор. Значи първото предизвикателство е, защото сме страна членка на Европейския съюз и НАТО. Първото предизвикателство е да видим как ще оправим отношенията, които развалихме международните. Второто предизвикателство, което косвено отговаря на вашия въпрос, е как ще бъде ли изобщо протегната ръка, ще бъде ли потърсен мост към
избирателите на ГЕРБ и на някои други партии, които бяха доста така морално засегнати в последните 7 месеца. И има един лакмусов тест, който аз лично бих сложил. Той е най-важен от всичките, макар че изглежда много значителен. Какво ще бъде отношението в момента към нашия кандидат за президент и нашия кандидат за вице-президент особено, госпожа Митева и нейното семейство? Ще им се отмъщава ли? И от отговора на последния въпрос, аз мога да ви кажа какво ще се случва и по другите теми. Очаквате ли подобни действия? В страната беше надигната голяма вълна на омраза, голяма вълна на реваншизъм и голяма вълна на това, което беше наричано чегъртане. Нещата в много случаи ставаха лични. Така че нямам основания да смятам, че ако продължи тази тенденция, няма да има и по-нататъчни репресии. Имате ли план в Народното събрание да бъдете в изолация и да бъдете в невъзможност ваши решения и предложения да стигат до така преговори? Вижте, има изолация в управлението, което със сигурност ние ще бъдем в изолация по отношение на управлението, но никой не може да, никой не може да ти забрани да говориш. Аз мисля, че ние имаме достатъчен и управленски, и политически капацитет, за да можем да участваме активно в бъдещите разговори. В парламента влизат много нови хора, много млади хора. Аз искрено им желая успех, защото вярвам в техните добри намерения, но ми се струва, че ние имаме известен опит, с който можем да бъдем полезни. Споменахте бъдещи репресии. Какво имате предвид? Уволнения. Масово се уволняват хора, между другото. Не знам дали знаете. Масово по всички нива. Разкажете. Масово. Моля? Разкажете. Трябва да започнем да се обръщаме към държавните ведомства, държавните структури по места, за да видим на колко места започват уволнения. Къде се случват? Вие с каква информация разполагате? Къде има такива масови уволнения? Разполагаме с информация, че активни членове и симпатизанти на ГЕРБ, които са заемали позиции в определени държавни служби, започват лекичко да напускат. Това от кога тече този процес? От април, този когато процес, започна служебните действието на служебните. Ама вижте, защо ми задавате въпрос, който отговора му в крайна сметка е всеки ден в медиите. Вие виждате полицейски управления, вие виждате всички силови структури бяха променени, всички хора там бяха изхвърлени и бяха назначени нови хора. Малко ли вие? И това в момента тече по всички други държавни органи. Може би по-тихо, може би по-невидимо, но то тече. Въпросът е, това ще спре ли, ще бъде ли протегната ръка и ще бъдат ли хвърлени тези мостове, за които през цялото време говорим? Добре. Ще продължаваме. Благодарим ви, Радомир Чолаков. Аз благодаря. От ГЕРБ.